вечер. Смятам, че това е едно изключително феноменално парти. И се надявам да се забавляваме и да си изкараме по един незабравим начин. Първо, второ и трето. И трето? Може само първо и трето. Как се казва? Първо и второ. Или само първо. Как се казва? Христос. Просто Христос. Цветан Андреев Андреев. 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 Смашинг. Много яко. Аз какво ще говоря? Камера работи. Янчо говори първи дубъл. Екшън! Как се отва тук? Пак ли? Седнали ми са терзи на чешмята да шият. Седнали ми са терзи на чешмята да шият. Хем си шият, хем кроят, хем нагоре поглеждат. Трябва да се махам тук ли? Вие сериозно ли? На колко години си? На колко съм или на колко се чувствам? На колко си? Ама това е много, как се казва, философски въпрос за един музикант. Да, всички сме мръсници по душата. Какво си мислиш? Янчо се завърна втори дубъл. Ево да биеш една клапа, че си... Вижда ли какво останава? Само това ли мога да кажа? Да. Това вече ще стане много, нали? С бирата.